Жуниор Мапуко с интервю за Берое ТВ след края на сезона. В превода от френски език ще ни помага Иван Митев. Жуниор днес кара своето 8-мо попадение в 12-тия си мач за Берое. На какво отдаваш гол майсторския си нюх в тук Стара Загора? Je pense que j'ai bien travaillé, je me suis donné à fond à l'entraînement. Et grâce à l'équipe, j'ai pu marquer. Et благодаря на отбора, успявам да бележи голове. Лесна ли бе победата днес предвид постигнатия резултат и кой бе ключовия момент? La victoire, est-ce qu'elle était facile aujourd'hui? On ne sous-estime jamais l'adversaire. Maintenant qu'il se réserve ce protéonic. Maintenant, on se donne à fond chaque match. Вече 3 месеца си Стара Загора. Какви са твоите най-общи впечатления от града? Tu es depuis 3 mois ici à Stara Zagora. Qu'est-ce que tu penses pour la ville? La ville? Oui. Ça va, c'est pas mal. J'aime bien. Стара Загора не е лошо. Преди броени дни поднови договор с Берое, с което осигуряваш място си в клуба през следващия сезон. Как виждаш развитието си в отбора и докъде се простират амбициите ти? Bon, tu as signé un nouveau contrat. Tu vas rester à Berroé. Et tes ambitions, qu'est-ce que tu penses pour lui? C'est de répéter ce que je suis en train de faire, de marquer, d'être au service de l'équipe, écouter le coach. Искам да продължа да бележа, да слушам треньора, да се разбираме с играчите. За кратък период от време се превърна в любимец на публиката Стара Загора. Как се отразява това на теб? Пълен период, който е тон се жури си, републик тема, какво ти пенс про са? И мен, паска, че ще ли салто ариер. Публиката му обича, защото прави задни салта. И също и бележи, е нормално да му обича публиката. Харесваш ли да бъдеш оприличаван с Джибрил Сесе, защото по много мери така се твърди? Ти е контент, кон фе компаризон авек Джибрил Сесе. Джибрил Сесе е един икон в Франция. И... Oui, je suis content qu'on me compare à lui parce qu'il a beaucoup apporté à la France. Ouais. J'ai vu aussi ces icônes de France et ça rend un petit peu plus bien avec lui. Добре, благодаря ти много, успех за едната фланелка. Avec le maillot vert. Merci, vous aussi. Я също